искат да ме съборят, провала ми да видят. Много искат да ме съборят, ах, тези проклети душмани. Колкото искате мен венци, 5 седмици да сринете, но да знайте, Бог е с мене. Бог е с мене, не ме оставя. Вие мишки да ме съборите, всички мишки да си знаят, кай съответно знаят за мене, да не говорят, че после аз венци не отговарям. Не се слагайте с мен венци и жена ми Евгения, че ще стъпите на криво. Ние не се плашим от никой прост, не искаме проблеми, защото знаем как да се пазим. Всички искат нас двамата да се борят, провала ни да видят. Много искат нас да се борят, ах, тези проклети душмани. Колкото искате нас, ме можете да сринете, защото Бог е с нас. Бог е с нас, не ни оставя. Вие мишки да ни съборите, имате да си мечтаете. Мен венци, жена ми Евгения да съборите. Много, много има да сънувате. Душман, амен, наш тип е равен на най-тумен шанс. Мишки Дони.